Добър ден! Вие сте с прогнозата за времето на ТВ7. В следобедните часове дъждовните облаци ще обхванат почти цялата страна. В Западна България дъждовете ще са придружени от гръмотевици. Максималните температури ще са между 9 и 14 градуса, по-топло ще бъде за района на Сандански около 18. Ще духа и до умерен вятър от юго-исток, като в Добруджа и по Черноморието вятърът ще бъде засилен. Над планините ще е ветровито със значителна облачност. Над масивите в Западна България следобед ще вали дъжд и сняг. По върховете и билата ще духат силни ветрове от юго-исток, а максималната температура на връх Мусала ще бъде до минус 2 градуса, на Ботев минус 1, а на Черни връх около 0. Ще има и лавинна опасност заради мокрия сняг, затова ходете само по маркираните пътеки. Във вторник времето ще е сравнително топло с превалявания с летен характер. В западните и в северните райони ще превалява и прегърмява. В сряда ще нахлуе по-студен въздух и дъждът ще преминава в снеговалеж. В Североизточна България ще има условия за навявания и виелици. В четвъртък облачността ще се разкъсва и намалява. В петък се очакват сутрешни мъгли. През деня ще има разкъсана облачност, а максималните температури ще са от 6 до 11 градуса. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!